Други коли няма. Среща пътя. Виждаш ли? Да, който дойде. Значи там ако успеем да пресечем, няма да зле. Може да го качим. Тук скоростта е 2 км в час. Нещото е слизало тук. О, ние от тук сме дошли. От тук сме се качили. Или Явор тук са. Да, те тук са слезли. Роската от тук са дошли. Да. Добре. Знаехме в тях да следи. Тук това не мога да качим. Все.